Това предаване се излъчва благодарение на Горение, вашият приятел в кухнята. Уважаеми зрители, днес ще ви припомня една тъжна история. Сълзи избиват в очите ми, защото спомените ме карат буквално да хлипам. Спомняте ли си ги онези големи, вкусни и сочни кюфтета, които се продаваха на времето по едни малки павилиончета и хората ходиха от единия край на София до другия, за да си купат кюфте именно оттам? Къде са тези кюфтета? Безвъзвратно изчезнаха. Сега се появиха най-различни други кюфтета, но не са като предишните. Всъщност историята на кюфтето е много дълга. Например, на немски кюфтето се казва фрикаделе, на италиански е фритателла, на френски е буле, което означава топка, на английски е митбол, но така или иначе ние живееме в края, или някои биха казали в началото на Ориента, и тук кюфтето си е кюфте. На турски също има това сочно произнасяне, думата е арабска. На турски има поне 50 вида кюфтета, но днес тук в предаването съм поканил един истински маниак. Когато питах в съсловието на професионалните готвачи кой да дойде и да ми разкрие тайната на истинските кюфтета, такива каквито ги помним от едно време, всички казаха: Гоце е твоя човек, искам да му стисна ръката, защото може би е един от последните хора, които пазят тайната на истинските кюфтета. Но не на кюфтетата, които се продават в големите супермаркети, а на онези кюфтета, които истинските маняци и любители на сочното, вкусното, голямото, истинското кюфте могат да си направят в къщи. Възможно ли е да върнем миналото, приятеля? Ще се опитам. Ще се опитаме. Сега, всички онези, които винаги спорят на по 2 или 3 търки как се правят кюфтета, внимавайте, защото Гоце е нашият човек. Гоце, започвам с най-важното. Какво месо? Най-важното е да е хубаво месо от предницата, може и от коремната част, но има повече мускулни части. Бута го оставяме на страна. Бута не се прави, не е за препоръчване. Сега. Винаги се прави от плешка, добре обезципено, хубаво охладено месо. Най-важното е охлаждането. Охлаждането месо. Значи първо да говорим за пропорциите. Трябва ни. Значи няколко са вариантите. Може 60 телешко, 40 свинско. Може 60 свинско, 40 телешко. Стария вариант едно време по БДС стандарт, който беше 35 телешко, 35 свинско и 35 овнишко. Което много рядко, задължително се слагаше овнишко. И каймата придаваше някакъв невероятен вкус. Овнишкото, аз съм го чувал само това нещо. Днес обаче виждам, че овнишко не си донесъл. Не сме донесли, ще направим кюфтета от свинско и телешко смес. Колко към колко? 60 на 40. За свинското? Да, за свинското. Добре, накараме Гоце да вземе една купа, да сложа отдолу лед и да остава това месо, понеже викаш ще се стопли, аз с топло месо не работя. Да. Защо? Защо толкова трябва да се стараем към температурата на месото? Това месо е с температура около 3,5-4 градуса. Колкото е по-охладено месото, толкова няма опасност да пресечем белтъците му в него. Това ли да го направим тричано. Да го направим тричано? Да. Трябва колкото се може минимално да поддържаме нулева температура. Ето го ледът, който е тук вътре. Да. Това и при големите месокомбинати, между другото... Това го използват, нали, но в домашни условия е най-добре да се използва. Това е. Приятелю, как ще нарежеме месото преди да го вкараме? Месото може да се нарежи в зависимост от машинката, която имаме. Нали, от до 40-50 грама. Така. Се нарязва. Нещо се питам. Това е свинското, това е телешкото. Да. Мазнина колко да сложим? Значи, по принцип, истинските ценители не слагат мазнина. Да. Но ако трябва да правим малко по-сочни да са или няма проблем с диетите, спокойно може да се сложи 3:1 сланина. И то хубава сланина. Сланина. И то гръбна. Аз съм си приготвил, тя е нарязана, Да. Никога съм чувал, че не трябва да се слага вътрешно-коремна мазнина. Да, винаги гръдна мазнина се слага. Гръбна или гръдна? Гръбна. Гръбна. От гърба. Твърда сланина, която да е по-висока точка да има натопене. Ето сега
тук, между другото, съм взел едно парче с солена сланина. Солена сланина никога не се ползва и не се прави кайма. Запомните ли? Винаги с прясна сланина. Защо? Защото сланината вече, солената не върши тази работа. Няма да направи тази спойка. Че се пръскат кюфтетата. Абсолютно това изобщо не може да се коментира. Не може да се коментира. Да. Не слагайте солена сланина в кюфтетата, особено ако тя е граняса, в никакъв случай. Да не говорим за така, да мелим месото. Меленето на месото винаги старите учебници, старите книги са показвали, че трябва да мелим на едра решетка, после на ситна и така нататък и така нататък. Значи най-подходящата решетка е колкото се може да е по-голяма. 10-12 мм. Ние в момента нямаме 10-12, имаме 8 мм, която същата функция ще направи. 8 мм. Да. Но не по-ситна. Но не по-ситно. Никога не се прави хубава кайма, ако искате да направите, не се прави с ситна решетка. Ние имаме ситна решетка. 4,5. Но тя е подходяща, ако искате да се направите пастет. Пастет. Да. Между другото, съм гледал, че сръбската скара мелят месото, направо го правят на паздер. Почти никаква структура няма вътре. Сръбската скара е съвсем различно нещо от нашата по проста причина, че те много малко ползват млъзнини. Те ползват почти телешка кайма. Чисто месо. Чисто месо и те го освежават единствено с кашкавал. Това е единственото Оттам нещо. идва сочността. Ние обаче си обичаме мазното, сочното кюфте. Да мелим това нещо. Ето ти решетката. Значи слагаме едрата решетка. Да. Тя става много бързо. Така, чувал съм, че старите майстори дори 2 пъти премелват месото. Значи, когато работиш с едра решетка и когато по-малко го пипаш с сърце, за да не се намалява температурата. За да не се повишава температурата. Да не се увеличава температурата, спокойно може да го пуснете и 3-4 пъти. Едно след друго. Да, само на едра решетка. Само на едра решетка. Само тогава успява да се избие този белтък, който е вътре, за да може да се направи спойката и да стане превъзходна кайма. Добре. Ние, уважаеми зрители, смелваме нашите мръвки. Вие запомнихте ли? Виждаме. Вижте как излиза каймата. Трябва да сложим и чиста гръбна сланина. Напълно замразена. Да. Ние с моя приятел, манякът на кюфтета Гоце Керимов, който е и готвач в нашумелият в момента в София ресторант Марая Фюжън, си говорим за кюфтетата, които можем да приготвим в домашни условия. И когато смелим каймата, ще видим какво и се случва от тук нататък. Състав на каймата. За 1 кг кайма са необходими 450 г охладена свинска плешка без ципите, 300 г охладена и изчистена телешка плешка, 250 г замразена неосолена сланина от гърба. И така, аз като футболен коментатор ще анализирам какво имаме на терена. Заедно с Гоце сме 2 пъти премляли каймата. Точно така. Белтъкът е почнал да създава спойката между отделните частици. Да. Точно така. Да се коагулира. Да се коагулира. Вижте какви термини използваме, за да не се разпадне кюфтето при пържене или при печене. Сега е момента да сложим подправките. Така, овкусяването на кюфтетата. Значи овкусяването на кюфтетата си е най-хубаво да си става с кимион и черен пипер. Черно пиперче и кимионче. Да, може да се прибавят... на килограм. Колко? Значи на килограм горе-долу, аз тук съм си записал. Ето, на килограм не повече от 15 грама сол се слага, грам. когато си правите за вкъщи. За едно кюфте от 60 грама не повече от 5 грама лук, когато искате да сложите лук. За 1 килограм кайма не повече от грам и половина черен пипер и грам и половина кимион. Запомнихте ли? За да имате балансирано кюфте, грам и половина черно пиперче, грам и половина кимион и около 5 грама лук на кюфте, което ще рече, че едно кюфте средностатистическо 80 грама. Да, в 1 килограм... 60 грама го смятаме средностатистическото кюфтенце, така за да може... Значи колкото е нормално кюфтето, толкова по-добре се изпича и толкова по-сочно става. Големите кюфтета вече са вървиме в максимолата. Много намали грамажа, бе, колега, бе. Вече кюфтетата не са и толкова сочни, ами си много мъники. Значи са old fashion големите кюфтета. Да. Това е като големите силиконови гърди. Така ли? Да. Подал капте. Добре, значи на килограм кюфтета ни трябва грам и половина кимион, грам и половина черно пиперче, солчица колко? 15 грама максимум на килограм. 15 грама сол. Овкусяваме го това нещо. Ще мелим ли каймата още веднъж? Да, ще я мелим след като 12 часа предстои. Чакай сега. Чакай да се разберем. 2 пъти премляна, абсолютно студена кайма. Да. Слагаме подправките, разбъркваме колкото. Премелваме ли още веднъж? Не. Няма да я премелваме. Сега само умесваме. Слагаме
необходимата сол. Да. Аз го знам и няма нужда да я тегля, но е хубаво да си има малка везничка в къщи. Кой те е учил направяне на кюфтета? Вече не помня, защото 30 години се занимавам само с това нещо. Само с това вече не помниш. Лукът сега ли се слага или после? Значи по принцип лука се слага винаги най-накрая, защото тя променя цвета и прави каймата много неогледна за Става външен вид. тъмна, не става добра. Желателно е последните меления, когато става, тогава да се слагат. Сега, в момента тази смес е за кюфтета за печене или за пържене? Значи, тази смес в момента е за печене на скара. Да. Става за пържене, когато се сложи хляб и яйце. Това променя разлики. Няма това е други разлики. Значи просто е престъпление да слагаш хляб, когато ще печеш на скара. Уважаеми зрители, запомнихте ли? Подправките се слагат без да се премелва месото. Месото стои 12 часа в хладилника и чак тогава се премесва. Температурата му трябва да падне до 2, максимум до 3 градуса. Това е много важно да работите с студени меса и при меленето, и в последствие при овкусяването. Разликата между пържени и печени кюфтета е, че хлябът се слага най-накрая, както и лука. Не слагайте лука, когато меште каймата и когато я оставате да озрее и да отлежи. И понеже днес си правиме кюфтета и смес за кюфтета тук в нашото студио, искам да ви заведа на едно място, където хората работят на едро. Една фабрика за правене на кюфтета, а разликата между домашните и промишлените е огромна. Но вие, зрителите на Бързо, лесно, вкусно, ще знаете всичко за негово величество кюфтето, а каймата нека отлежава в хладилника. И така, уважаеми зрители, добре дошли в царството на кюфтетата. За да попаднете в едно съвременно предприятие за месопреработване, първото нещо е да подпишете една декларация. В нея декларирате, че нямате никакви болести, защото вътре във фабриката всичко трябва да е чисто и стерилно според най-новите изисквания на Европейския съюз. След това трябва да сложите калцуни, боне и пристилки. И тогава пътешествието в царството на кюфтетата може да започне. Първото нещо, за да имате добро кюфте, разбира се, е изходният продукт – месото. Тук в този цех се обезкостяват бутове или се правят най-различни разфасовки от месо. Майсторите махат ципите, така наречената сребърна кожа или фасции, за да могат да бъдат всички продукти, които се произвеждат в предприятието, достатъчно крехки и вкусни. Следващата крачка е специалния подбор на месата. В случая ще правим кюфтета. За да имате перфектното кюфте, тук рецептата е следната: 75% джолани и 25% сланина. За да бъде кюфтето достатъчно сплотено, заради многото колаген, който се задържа в джоланите, и за да бъде достатъчно сочно, защото ние в България обичаме по-мазнички кюфтета. Това е Волф машина. Нещо подобно на нашата домашна месомелачка. Само че много по-голяма и бърза. Дозата е точно 100 кг. В това мелене ще се сложат и подправките. Тук обаче има един период от 24 часа, в който каймата трябва да отлежи. И след това, добре разбъркана, в ето тази машина идва реда и на формоването на кюфтетата. Най-популярните кюфтета в България се оказват тези от 60 грама. Една прекрасна тройка с гарнитура, както се подалкат моите приятели. Тук на тази машина се формират кюфтетата от вече отлежалата кайма, слагат се в тарелки и след това една бърза машина ги пакетира, за да са добре предложени на пазара. Това беше от нас и ви пожелаваме вкусни кюфтета и весели компании. А ако някой беше казал и на здраве... Тайните за негово величество кюфтето са разкривани, разбира се, от нашия днешен гост Гоце Киримов. Един човек, който знае всичко за каймата, видовете меса, които се слагат в кюфтето, отлежаването на каймата и нейното овкусяване. Какво показва досега анализът? Каймата е омесена 2 пъти, сложени си и подправките, не сме слагали лук. 12 часа тя седя в хладилника. Исках да сложа ето такова нормално стреч фолио отгоре, за да не се окислява каймата. Той ме перна през пръстите и каза задължително... Какво Ризова хартия. Защо? Защото фолиото веднага предава на химикална и разваля качеството на каймата и цвета. Аз ви казах, всъщност, че съм ви поканял най-добрия, истинският маняк. Лед отгоре, за да поддържаме още по-добра температура. Може да е по-хладно. Това мога ли да вече да го изхвърля? Може ми, да. Така, аз обаче ще направя следното. Леда отива и тук в кошчето, хартията отива там, където е мястото. При хартияните опаковки, защото сме много печени, каймата да се премели още веднъж. Сега,
Лука, може ли да се мели на машинка? Един въпрос, Да, който ти може. задавам. Не му ли изтича прекалено много сока? Нека да му изтича. Това е идеята на целта. Не да хрупа. Да. Защото някои, когато умешат кюфтетата и ги остават с лука да втаса, лучения сок изтича, прави каймата абсолютно с един тежък лучен Вкус, вкус който ни е приятен. и неприятен. Сега кюфтетата се умешват преди печенето, нали? С лука. Да, може пак да отлежат още 2 часа, стига да има време, но могат и веднага да се пържат или да Могат се веднага пекат. да се Не е пекат. никакъв проблем. Сега, изкуството на кюфтетата, малките и големите тайни, разбира се, споделени от моя приятел Гоце и видяни от вас, зрителите на Вкусно тук в предаването, са нещо много важно, защото ние българите, надявам се, че ще продължим да правиме нашите български кюфтета, не турските, не италианските, не американските бъргери, нали? Да. Защото на мен като кажа бъргер и някакси не ми се пълни устата. А човек, мъжете обикновено има 2-3 думи, които като ги кажат и им се пълнат с слюнка устите. Едното от тези неща, другите няма да ги казвам, поради етични причини, е думата кюфте. Виждате ли? И тук моите буцки правят вау, защото казвам кюфте и много обичам. Но стига съм приказал, искам да готвиме. Майсторе, Каймата е почти готова, скарата ни е нагрята. скарата е нагрята. Студена кайма на скарата ли? Да, Трябва ли да се омазняват кюфтетата, преди да се мятат на скарата? не е желателно, това го правят сърбите. Ние си ги правиме натурално. Ние си ги правиме така. Но има един тънък момент, Така. който го знам. Пак от Може, старите ако нямате води. сланина, да. Ако нямате сланина, по-хубав вкус предава тази глава кромит, потопена в олио. Намазва се скарата. Чувал съм, че и ако скарата е била леко мръсничка преди това, лука я и дезинфекцира, Точно така. изчиства от... Това съм го виждал по Самоковския край. Значи, ако трябва Не да съм го преминем от измислил риба аз. към кюфтета, примерно, Същото. е идеално. Плюс това, лучената миризма става още по-плътна Просто и се вкусна. усеща аромата какъв е. Да. Цялото студио се изпълва. Искам да ви кажа, че операторите са най-засегнати от случая, защото днес те няма да ядат от това, което приготвим. А аз от Имачваров смятам да изям целите кюфтета. Дай сега. Кюфтето става по най-бързия начин. Чакай, бързаш. Чакай, аз да си сложа едни ръкавици. Къде са ми ръкавиците? Ето ти ги. Да, едни ръкавици, че и аз искам да бъркаме така с теб кюфтенца. Ох. Колко грама викаше това кюфтенце? Мисля, че е 60 грама, сигурен съм. Добре, а по-тумбести или по-приплескани кюфтета? Значи по-приплесканите сами трябва да се надуят. Слагаме ли? Слагаме. Майсторе, как ги бъркам като чирак? Така Колкото добре се ли? може по-малко да се пипат с ръцете. За да не се... Колкото се може. Добре, Так. има ли вариант човек да ги направи предварително и да ги остави в хладилник? Има също. Има, защото така съм виждал. Добре, дайте да ги метнем тя с кефтенца на скаричката. Ето и да става. Сега, ако човек обаче е решил, ето от остатъка от тази кайма, да си направи кюфтета за пържене. Значи тук прибавяме само хляб. Колко хляб на килограм кайма? Значи на 1 килограм кайма не е повече Така от да 2 си филии. взема още едно кюфтет и другите ги прави за пържене. Не е повече от една филия. 2 за 1 с килограм. кората, без кората. Желателно е да е без кората. Добре. Аз пак си ги направих по-големи кюфтетата, ама като ме тегли към по-големи, какво да направя? Хубаво трябва да се изседи хляба. Хубаво се изцежда Някой хляба. киснат хляба в мляко, правилно ли? Може. Може. Да. Добре. На килограмка има колко яйца? Едно яйце е достатъчно. Едно яйце. Цялото това нещо е за спойка. Да. И за вкус. Това, уважаеми зрители, е разликата между, как да кажа, технологията на приготвяне кайма за скара и кайма за пържене. Може ли да се прекара това през машинка? Не е желателно повече. Не е желателно. Да. Как ги пържиш? Без брашно? С Значи, брашно? аз ги пържа с брашно. Добре. Обаче, ето го брашното съм си го приготвил Какъв тук. тиган? Дълбок или такъв достатъчен ли ти е? Такъв е достатъчен. Защото напоследък, така като гледам, повечето хора правят нещо средно, не точно пържени кюфтета, а по-скоро панирани кюфтета. Сега ще ви покажа, аз имам една моя рецепта Да. с брашно и като тиквичките по гръцки си ги потапям в вода преди да ги изпържа. И така се запазва олиото и така стават кюфтето много става с по-сочни хубава- и много хубави. Уважаеми зрители, казах ви, че днес е исторически момент в предаването Бързо, лесно, вкусно, защото тайната на доброто, сочно, вкусно, голямо кюфте се възроди тук, в нашето предаване. Колко олио, приятелю, да сложа за пърженето? Колкото и да сложиш, няма Чакай сега, проблем. защото има система на така нареченото дълбоко пържене, фритюрно пържене. Това е съвсем нормално на
Плитко пържене, може да се плитко каже. пържене, около 1 сантиметър олио. Нека хубаво да се загрее. Кога почваме да обръщаме кюфтета? Значи кюфтета може да се обръщат по-често. Вие сами виждате резултата. Миличките ми кюфтенца. Чакайте да махна тази бутилчица с олио. Така. Няма по-подходяща щипка, предполагам. Щипка... Защото това не е най-подходящата щипка. Ще работиш, майсторе, с тази. Защо не е подходяща? Защото е ребрирана. Да. Значи за кюфтета ни трябва гладка щипка. Просто да. Запомнете, че добрия кюфтеджия, как се казва? Кюфтеджия, кюфтар, скаражия го казват. Кюфтист. Кебапчия го казват едно време. Чакай сега. Кюфтър може да се каже, кюфтър майстър. Виж, моето голямото кюфте трудно се обръща. Остави го още. Същото трудно се обръща. Малко тежи, но пък да ти кажа честно, по-добре стои в чинията, като е голямо кюфтето. Приятелю, да направим кюфтетата, за да можем да ги да пускаме, мисля, че олиото е загрято. Ако олиото е загрято, той става много бързо това нещо. Да, вода каза, че искаш. Аз ползвам по принцип тази вода, в която съм цедил хляба, защото в нея си има... Тук има една страхотна идея. При кюфтетата тук има една друга тънкост, че кюфтетата, които са пържени, лекочка се правят във формата на шницел. Старият Балкан Торис Пилис. Добре, така просто се различават и клиента да ги погледне и си е пържено кюфте, като пържено кюфте. Да знае, че това е пържено кюфте. Потапяме във вода. Потапяме и го слагаме смело. Няма ли да пръска много? Изобщо не пръска, особено ако е топла вода. И студено кюфтето. Да. Уважаеми зрители, ако искате да направите добри пържени кюфтета, овалвате ги просто във брашно, потапвате ги в леко хладка вода, да не е студена, и ги мятате в много нагорещеното олио. Ще станат хрупкави, с невероятна коричка. Ако искате да направите кюфтета на скара, не ги правете големи, за да можете по-лесно да ги обръщате. На гости ми е Гоце Киримов, един готвач, който е маняк на тема кюфтета и разбира се как се бърка каймата. Ако вие ми се обадите на телефон 944-73, можете да дойдете в нашето предаване и да си тръгнете с един абсорбатор за вграждане. А сега си припомнете списъка с нужните продукти за тия сочни и големи кюфтенца. Ако ги няма на скарата, когато се върнем отново до студиото, не ми се сърдете. Аз съм маняк по изяждането. Кайми и кюфтета. Нужните продукти: 1 кг кайма, 1 супена лъжица сол, 1/3 чайна лъжица кимион, 1/3 чайна лъжица черен пипер. За пържене добавете към каймата 1 глава ситно нарязан лук, 2 филии на киснат и изцеден хляб, 1 яйце. Начин на приготвяне: охладете, почистете от ципите и нарежете месото на купчета. Прибавете замразена неосолена сланина. Смелете в месомелачка 2 пъти. Овкусете каймата с черен пипер, сол и кимион. Оставете я да престои 12 часа в хладилник. След това отново я прекарайте през месомелачката. Накрая добавете ситно нарязан лук. Можете да оставите каймата да престои още 2 часа. За пържене към каймата добавете накиснат и изцеден хляб. Добавете 1 яйце. Оформете кюфтетата, овалите ги в брашно, а след това в леко хладка вода и изпържете в не много олио. Можете да направите гарнитура от печени чушки, кисели краставички и лютеница. Ай! Това бира! Стира Скара! Който разбира тук при нас се спира! Скара бирата на Българската национална телевизия е отворена и днес главните кебапчи Гоце Киримов, готвач в Марая Фюжен в София, и аз от Ибачваров станахме свидетели на истински кюфтета, които се роздиха пред вас. Кюфтета при домашни условия. Гоце, обаче си абсолютно прав. Първото нещо е, смеих си щитката. Второто нещо, искам да ви покажа моите големи, понеже са много лаком кюфтета, как буквално се разцепиха, докато се пекоха на скарата и не станаха много добри на вид. Ето, демонстрирам ви. Голямото кюфте, срам за добрия кюфтеджия. Вижте на моя приятел кюфтенцата, колко компактни станаха. А така, сега, това е печена пиперка, малко лютеничка, нали така? Да. Тройка с гарнитур, нали? Да. С тройка, нали? И класиката си е класика, уважаеми зрители. Ето и още едно кюфтенце. Тук са и нашите пържени кюфтета.
Така, слагай ги там. Тройка, нали? Да, тройка. Аз мога да взема едно такова кюфте и преди да съм го да захапал, уважаеми зрители, да благодаря на Гоце, с който наистина върнахме времето назад. Такива кюфтета можете да си направите и вие самите. И понеже аз съм много благодарен, искам да ви кажа, че имам и специални подаръци за теб. Това е една микроволнова печка от верига магазини Зора, за да правиш всичко това, което ти е нужно на минутата, и понеже чистотата е много важна при нас, професионалистите. Един контейнер за хартия, един салфетарник от нашите професионални партньори Торг. Гоце! Благодаря. Между другото, какво става с кебабчетата? Горе-долу същата история, нали? Малко по-сложно. Малко по-сложно. Гоце ни е обещал да дойде да разкрие тайната и на добрите кебабчета. Аз ви казвам чао, защото имам много работа. Трябва да изям поне 2-3 тойки с гарнитура. Тук в този спорт аз от Иво Чваров казвам, че съм състезател от световно значение. Къде ми е бирата? Или първо кебабчета, или първо кюфтето? Какво трябва? Първо бира и после кюфте, или кебабче, кюфте и бира? Първо биричка. Останете с БНТ, защото ние тук знаеме как да се забавляваме. А сега, деца... Това предаване се излъчва благодарение на... Екопак. Ние рециклираме изхвърлените в тези контейнери опаковки.